от тях, първият било тъй. Те 12 души отиват на плажа 12, един го оставят 11 отиват на плажа, един стои във фабриката. И ако стане авария, той не се захваща сам да я оправя, взема едно колело, отива и им казва и ги довежда, оправят аварията и след това пак той остава дежурен, не пак отиват на плажа. Това е било приеди кого си. Нали? Та иначе си казах аз, понеже ме бяха представили пред тях, че работата върви и всичко ще си продължи. Аз съм новият началник, обаче не означава, че някакви промени ще настават. Нали? Игрите и мързелите ще продължат. На месец горяха по 10 на двигателя, L-двигателя. Аварии непрестанни. Случва се тъй. L-двигател изгорял, защото лагерите, всеки двигател има 2 лагера. Ако не на време им се слага там маска грес, тези лагери се развалят. Почва да стига се до той. Свадили сме двигател, на който тъс върчащата за час, вчера ти я видя, започна да стържи по неподвижната и просто са толкова си едно от друга ротор, се казва, и статор. Те изкрили, лагерите останали без съчми, един лагер останал. И ротор и статор са карали един от друг чак. И късно се изделя там гърмежи и т.н. Един ден, след като мина месеца вече на проучване, рекох тъй, от днеска ще ви обявя една реформа. Реформата ще бъде, викам, следната. Всеки един от вас ще си знае района и броя на двигателите, за които лично отговаря. Нямате право да смъкнете двигателя, да го разглобите и да почне да го наливате, без аз да съм видял да правя протокол за изгорял двигател. Ще бъде така. Второ, досега бригадирите ви бяха най-хитрите между вас и те не пипваха нищо. 12 души, 3 бригадири, намалява състава доста. Сега бригадирите ще бъдат тези, които работят между вас най-добре, като ще продължават да работят, а не да се ползват всякакви бригадирски права и привилегии и да не работят. Всеки на началото на месеца ще получава от мен на едно листче 4-5 задачи, освен дежурствата и освен когато е дежурен, ще се отстранява аварии. Когато не може сам, ще търси моя помощ на друг колега свой. Но работата, отговорността по двигателите, които на всеки е да проверява как са лагерите да загряват. Да проверява защитата, като разви един предпазител за около 30-40 секунди защитата трябва да изключи. На 2 фази да не може да работи двигател. И така, викам, след края на моята тук служба, след 2-3 години, на месец ще гори по 1-2 двигател, даже ще има месеци, дет няма да гори нито един. Това не е възможно. Да викам сега, почваме и пък ще видим накрая какво ще излезе. И така, почна да работят. Защото аз като му дам листчето, му давам задачи, които не са неизпълними. Могат да се направят. За 5-6 дена могат да се направят. А останалото време да обиколи двигателите си, да си изпълнява работата като дежурен, когато му е реда и така. И наистина след 2 години и половина, аз до 3 години не изчаках там, спряха да горят двигателите. Да. Значи... Дядо ти като си тръгна след половин година, пак са почва. Няма половин година, веднага на другия месец почва. Става тъй, че няма работа за бобиньора и на напусна. Останахме без бобиньор. Пък той, между другото,
Той беше най-хитрия, големия хитрец. Той да не е бил на заработка. Колкото повече нави, толкова... Не, той не беше на заработка, но все пак трябваше да се осигури изгорели двигатели и ходеше и развиваше бушони. Оставя на две фази. И работи машината. Работи машината, докато се пуши двигатела. И що? Ще има... Работа. Не иска да прави. Да има навиване. А че основната работа е спряла, основната работа явно никой не я гледа. Основната работа... Заплатата. Всички я гледат, така на краища, не мога да се разбере. И аз намерих един-два пъти развит бушон и двигателя изгаря, боминьорът там. Ти ко правиш тук? Бутам един бушон развит. Нямаш работа там, където има авария. Твоята работа е в работилницата да наведеш двигатели. Какво правиш тук? Където мъкна не наведе. Хайде да няма. И го обвиних за тая. Че ма привика пък пред помирителна комисия. Аз им обясних. Викам, виж ти, работа. Той сега може. Аз не съм си поставил за цел да го фана. Нали, да сложа начин да го ловя, но конфликт на интереси. Интереси има той да... Какво прави при изгорение? Няма работа. Интереси, по-добре си нищо не работи там, бе. Абе, няма. Като стана така и стана излишен и беше съкратен. Те го съкръщават от завода. И че от времената, нали не са съкръщавали? Моля? От времената, нали не са съкръщавали? Какво не са съкръщавали? Как? Трябва да се работи. Това. То по принцип поддръжката трябва да бъде направена на сервиз. Сервизната поддръжка е най-економически изгодната. Един сервиз на цял район. Нали? Защото тясната специализация бобинажа ще вари бобинаж за 5-6 предприятия. Компютърна някаква изчислителна техника, група за 5-6 предприятия. В момента имаме сервис, който ходи по фирмите и там не поддържат хора. Ама така трябва да бъде. Така е най-удачно. Но тогава по наше време, в мое време, още не можеше да се разговарят на тази тема. Обменях опит и за даване на месечната задача на листче, го взимах от Иван Хлебаров, от Гаврил Генов. И те заработиха хората. И нещо друго. Отначало, аз като им кажа нещо, днеска му казвам, той за утре го оставя ти, което съм казал. До месец-два, като разбраха, че има и рязане от премии, и да видиш, на момента каже нещо, веднага, което съм казал, няма отлагане. Прави се. За какви истини? Това е по твоя повод. Ти трябва да се научиш на татко си, на мен, като ти казваме нещо, да се правиш, че не си чува. Поне да кажеш, чувам, може в момента да се заед нещо, или сега ще видя, ще дода, ще така. Не е хубаво човек да се когато му искат някак. И друго, от майка си пък знам. Когато видиш, че някой работи. И ти в момента минаваш от там и нямаш друга работа, нищо не няма да правиш. Не гледай хората като работят, ако можеш с кълт, можеш им помогни. Няма никакви служени причини. Хубаво е да намериш начин да помогнеш. Като дете колко тебе, малко по-малък даже. Моята задача в работилница на чичо ми беше водата. Прясната вода за пиене. Една голяма стомна да кажат или са стопли водата, или стомната се изпразни. И аз веднага вземаме, отивам, пълня водата, нося едно и бързам, че да не изгубя нещо, да видя там някой завърка, нещо, какво лени, как се прави, какво ще курят, какво ще правят. На моята главата или ще заваряват. На моята главата има трактор Булдог. Булдог пълен дизел с нагряв на... Той е едноботален двигател. И
отпред, тъй малко на човешка глава с брада, и нещо се нагрява с бензинна лампа. Но там се пука обикновено и като се пукне глада, няма компресия, нищо не става. Цялата глава се слага в въглища, бавно се нагрява, цялата се зачервява и тогава се прави заварката с чугун.